Здравейте! Ето това са вашите въпроси, които ми зададохте. Не мога да отговоря на всички по-отделно, защото на ден получавам над 300 писма и няма как да отговоря на всички. И заради това реших да отговарям по този начин. И ето първия въпрос, зададен е от Тодор Котев и ме пита: имам ли психични отклонения? Странно този въпрос. Бяха ми го задали и снощи и казах, че според мен нямам. Така, Виктор Дойчев ми пита: на колко години ми беше първото напиване? Не си го спомням, да ти кажа честно, защото аз пия от 15-16 годишна. Даже имам беляк, ето където е на крака, от яко напиване. Напих се като кучи и едва се прибрах, паднах по стъплата, явно са ми са видели, че това е ескалатор. Защото като се напия и всичко ми са мести и ми са клати. Има още един въпрос. Какво ще предпочита? Да се реализирам в живота или да думкам ракия? Ами по възможност и двете. Ваня, какво е любимото ми занимание? Ами любимото ми занимание е да съм с приятели, да съм с хората, които ме уважават, които не са гадняри, не са тапанари. Просто нормални хора. Не изтрещалки като мен. Стига бе, аз не съм луда, пък не съм и алкохоличка. Даже съм се взела, тая вечер няма пия, ще пия кафе. Ето, виждате кафе, преди малко даже и топло, взех си го от кафе машината. Защото не искам много ма цепи главата, явно ще ми идва мозъка. Вие представяте ли си, ако по-нея, какво ще направя? Господи, не ми дава якъл никога. Искам да си остана тъпа и проста. Не искам да поумнявам. Иван Юрданов ме пита: защо не си направя моя фен страница? Аз имам фен страница и там можеш да ме намериш. Имам си и личен Фейсбук. Даже ти ми писа на него, между другото. И виж, аз ти взех въпросчето. Нали все пак трябва да ти отговоря. Така. Пламена Темилкова ме пита: имам ли планове за бъдещето си? Ами, имам планове за бъдещето си. Да, за всички, които не знаят, аз работя. Защото чета много простоти за себе си, че не работя никъде и глупости, обаче това не е вярно. Работя в най-яката кръчма тук, в град Павликени. Между другото, аз съм от Павликени, за всички, които питат. Работя в най-яката кръчма. Няма да кажа коя е, защото шефа ми ще ме заколи. Сервитьорка съм там и е супер яко, страхотно. Само жулим. Да. Така. Ася Ангелова ме пита защо харесвам Азис. Харесвам Азис, защото той проби с простотията си, проби с вулгарните си песни от сорта на хвани ме, дай ми го, дай, пък аз умирам за простотия. Направо като видя нещо олигофренско и тъпо и нещо тако си направо ми тикат лиги на олигофренка, бе. Да, сериозно. Да, а пък и между другото, аз и Азис сме една зодия и се гордея, че съм риби като него. Даже си го слушам постоянно от сутрин до вечер. Обичам го, той е моя бог. Той е всичко за мен. Някой въпрос пропуснах ли? Да. Кристиян ме пита: знам ли кой е Васил Левски? Извинявай, че ме мислиш за много тъпа, обаче знам кой е Васил Левски. Той е апостол на свободата. Нямаме час по история, може да ми задавате по-забавни въпроси и без такива сексуални. Много хора ме питаха какви са тези снимки, моите голи снимки. И порното, това беше пуснато много отдавна. Имах проблеми с едни хора, обаче явно всичко е окей. Всичко е изтрито, да се надявам, и пък и да не ми пука. Така че какво от той? Нали тъй?
Друго какво да кажа, значи днеска си гледах, колко пъти са ми гледали клиповете, минимален въпрос се фанах за глата, като видях. Единият ми клип е, значи, за 4-5 дена е гледан над 60 000 пъти. Да, и зарадвах се, много яко ми стана. Другите ми са от 1-2 дена и са гледани над 27 000 пъти. А пък не мога да разбера, всички отдолу ми пишат гадни, шибани, смотани коментари. А пък всъщност ма гледат, значи съм забавна и интересна. Получавам също така и много заплахи от сорта на изтри си видеята. Ще ти бе майката иначе. Явно искат да ма... И да викам, пусне ти ма, помощ, помощ! Ами да, това е всичко от мене. Следващото видео ще го пусна някъде сигурно до 2-3 часа, като измисля какво да кажа и като си изпия кафето, защото трезвена, вижте, малко те и неадекватно съдържа. Ама и сега като жуна малко ракия се сбира и направо ще има аз съм самолет.